Здравейте, приятели! Това е билката челядник, ежова главичка. Използва се при умствена и физическа отпадналост, също при хипотония, атеросклероза, тонизиращо действа. Това е прекрасен продукт, защото имаме поръчка дори за него. При сърдечна слабост също се използва. И аз ще изпратя със секунд. Челядник, ежова главичка, 10 грама опаковката. Ето 2 броя, тези 2 пакетчета, имам поръчка за тях. И сега ще ви прочита какво точно пише на пакетчето. Челядник, ежова главичка, може да се използва при умствена и физическа отпадналост, сърдечна слабост, хипотония, атеросклероза, тонизира скелетната мускулатура и зрението. Начин на приготвяне и дозировка. Една супена лъжица от билката кисне 30 минути в 300 грама вода, вряла вода. Прецежда се и се пие 3 пъти дневно по 100 грама преди ядене. Да не се предозира, продуктът не е заместител на разнообразното хранене, да се съхранява на сухо, проветриво, защитено от пряка слънчева светлина място, недостъпно за деца. Телефон за поръчка 0889 89 30 98. Аз съм едноличен търговец, сета Димитринка Благоева, Тиреди град Лом. Продавам билки над 400 вида и изпращам секунд. Бъдете здрави и благословени, поръчвайте билки, защото билките са природен дар и както е казал Петър Дънов, под краката ни за всяка болка има билка. Едноличен търговец, ета Димитринка Благоева, Тиреди град Лом, съм аз и ви очаквам в мой YouTube канал с радост и както е казал Петър Дънов, под краката ни за всяка болка има билка. В град Лом се намирам в сградата на Общинския пазар, също спортната площадка и пощата. Всеки може да ме намери и по телефон и Viber 0889 89 30 98 за поръчка на билки. А за продукти за здраве и за ежедневна употреба може да посетите електронния магазин Димитринка Лом 777.com, където има много продукти за здраве и ежедневна употреба и най-вече всички билки са качени там. Бъдете здрави и благословени. Телефон за поръчка 0889 89 30 98. Тези 2 пакетчета челядник е ежова главичка в скобки се нарича още. Ще изпратя и за това съм ги приготвила за изпращане. Бъдете здрави и благословени!